Аз съм Голбот и сега ще играя в Minecraft Survival на 1.7.2 синглплеер и да почвам. Голbot's playing Minecraft. Извинете. Тези настройки няма да ги гласим, не искам бонус честотки и да почвам. Текстчър пака ми е за 1.8 и името му е Slatex, но това не ми пречи. В миналия клип в описанието ви дадох един сервер и да влиза Amnesia Craft. Моля, влизайте в сервера, готин е. Мисля, че още не е пуснат. И аз съм админ там и ще ви помагам, само да си нагласа опциите. Мисля, че ще ми дадат да помагам на новите. Ако искате скайпа ми, тогава само напишете в коментарите, че ми искате скайпа и в следващия клип ще ви го дам. И така са по-важното е оцеляването. Къщата. Извинете, малко гостино. Къщата първо да бъде дупка и цяла къща си. Мисля по-добре да я започнем от дупка. По-хубава. И си пак много хора така почват да оцеляват. Тук имаме прасенца. Няма да има читове. Това да е ясно. Това е ясно, защото не е хубаво да читваш. Малко лагва, не знам защо. Има някакъв проблем. И скоро ще го разреша. Мисля след като да разреша проблема. Къде се криеш, бе? Вижчо. Страшен лак, бе. Мамо. Надявам се да не ви пречи лагването. Опа, лава. Както да ви дал топите видео. О, има овци. Значи тръгвам към овците. Мисля, че май. Това ще ми трябва. Май, че са оправили някакъв странен начин, малко лага, по-малък е. Така, точно 3 вълна и кол. Една от най-важните работи. Ще направим дървена кирча. Извинете, кирка. Надявам се да изкопаме много кол. Малко ще се поизпотим. Даже доста. Не си заслужава. Ще правим много работи. Трябва да направим. Значи, първо всичките
тези Heavens награди. Те не се изпълняват най-лесно. Тая съм иззела, тая ми трябва, тая. Не, това съм го направил. Кирката съм я направил, печката не съм, това не съм. Така, трябва ми да убием. Ще видим. Има много работи да се прави. Не знам, не качвах, пробвах се да качвам клипове, но нещо ми лагваше и се надявам поне и този клип поне да се качи. Другите клипове бяха на играта Team Fortress, ако я знаете. Подобна е на CS, само че е малко по-различна. Марш, бе! Овцо стопа. Какво гледаш, а? Какво? Гадно съм с овците. Къде са се качили тия скрави, бе, мамо? Малко сме поизпотени. Трудно е да качиш белоградчишките скали. Мамо, къде ме върнахте? Ще изкачим тази планина. И така, готово. Чакайте да си преместя малко от микрофона. Умри, краво. Атанасе! Ще имам малко пържоки. И то свински, обичам свинско. В Майнкрафт го обичам. Какво? Но ти си... Това зомби ме уби. Изгубих си айтемите. Това е най-големия фейл на света. Какво справи? Почваш наново. Яд ме. Некой ден ще убия този млад меринджей. Яд ме за кол, за вълна, за тези работи. Значи помня път. Някъде на там май беше. Ето го. Връщам се, Атанасе. Сега ще умреш. Каза Георги смело и умело. Не! Що падна, бе? Айде сега. Ела ми, кучко. Сега ще те убия. Аз теб. Но какво? Той е избял? Минало ясно. Той е бебенце. Зомбитата в Майнкрафт ме познават като убиеца. Така малко сме гладни. Имам телешка пържола. Но това не може да бъде. Да бъркам пържолите.
Скоро ще свършвам клипа. Ще го спра. Само искам да си направя малко спретното хване. Извинете, ако чухте едно куче, това е моето куче и лае като Будо. Но всъщност не е Будо. Просто лае така. О, боже мой! Чикилито, защо не падаш в лавата, бе? Абе! И знаеш аз какво правим с кокошки? И то кокосей не знаеше, и той я не знае. И ти не знаеш, и ти не знаеш. Ти знаеш ли, бе? И ти не знаеш. Ето и ти мреш. И ти не знаеш. Ето, виждате ли колко пъти Чикилито не знае какво правя аз с тях. Измислям нови имена. Кокосчо, Кокосичо и Атанасчо. Знаете всички, че казвах на Атанас зомбитата и така ги кръщавам. Кокосей викам на кокошките. На кравите и на прасетата може вие да им измислите имена. Някой така по-изме. Може кравите да им викаме Бат Георги, на прасетата не знам. Бай Генади. Стават. Не мисля да е нещо много голямо дупката. В следващия епизод ще направим къща. Така. Вратата. Не оцелих вратата, ама това се прави. За сега ще го оставя така от една страна. Това беше от мен. Чао!